Руско-турската война от 1877-1878 година е логически завършек на стимулиращата роля, която Русия и руската общественост изиграват почти през целия 19 век за развитието на българското национално-освободително движение. Руското движение с голяма безкористност оказва помощ на българите и на самата идея за славянска солидарност. В знак на признателност, още през пролета на 1878 година, първият кмет на Самоков Иван Доспевски разпорежда на мястото, където са посрещнати първите руски освободители, да бъде издигнат голям дървен кръст и да се засадят 12 върби. Местността от тогава получава името Кръста. При първите тържествени празнувания обаче, дебел сняг и голям студ не позволили на много граждани да отидат. Така било няколко години и общинската управа тогава решила тържествата да се провеждат на 14 май. Празника Еремия, когато в Самоков климатичните условия позволяват целодневни тържества и има вече цветя. От тогава датира традицията освобождението на Самоков да се празнува на 14 май, а не през месец януари. За тези свои решения градската управа тогава уведомила Руското военно министерство и изпраща телеграми до генерал Гурко и генерал Веляминов. Когато пристигат в Самоков, част от русите остават да пазят града, а друга влиза във вътрешността. Руските освободителни отряди на Самоков и околността били водени от командващите генерали Черевин, Радишевски и генерал Веляминов. Генерал Черевин командва Кавказската казашка бригада, с която той взима участие в освобождението на България. Той преминава с нея през целия път на освободителната война – Ловеч, София, Самоков, Пазарджик, Пловдив и стига до Одрин. Близкият приятел на Александър III получава и редица отличия за храброст и мъжество. Генерал Веляминов е командир на 31-а пехотна дивизия, който участвал и в бойните действия при Никопол и Плевен. Неговата дивизия, включена в отряда на генерал Гурко, участва и при превземането на София. И за важна бойна задача, изпълнена отлично, той получава орден Свети Георги. Подпомогнат с още един полк, Веляминов получава заповед за овладяването на Самоков. Победните действия постигат на 30 декември 1877 година. Военните си действия и движения генералите са документирали в множество телеграми помежду си, както и до генерал Гурко, който бил начело на Западния освободителен отряд. Много и различни сцени от освободителните действия, посрещането на генералите, предвождащи освободителните отряди, без чиято помощ нямаше да бъде постигнато освобождението, са увековечени в графики и дърворезби на нашия